Привет, прекрасни, привет, невероятни хора. Включвам се да ви честитя набързо празника днес, денят на влюбените и като цяло денят на любовта. Любовта е навсякъде и тя е всеки ден около нас, но колкото по-често се научиме да се концентрираме върху любовта и върху себе си, тогава ще можем и ще имаме възможност да я дариме и на околните, на всички около нас. И това не е любовта само между партньорите. Тук става въпрос за любовта, семейството като цяло, за привързаността, за онази любов, когато те има, когато си тук и сега, когато си се научил да прощаваш и да продължаваш, когато приемаш хората и обстоятелствата такива каквито са и не позволяваш на душата си да страда излишно и да се мъчи. Любовта в семейството между партньорите винаги е пример и за любовта, която децата в бъдеще ще имат в техните семейства. Любовта се изгражда ден след ден, минута след минута. Бъдете влюбени първо в себе си и после в света. Бъдете влюбени във всички около вас и във всичко около вас. И така, повярвайте, се живее много по-лесно. Светът е много по-приятен за живеене. И отново, личният пример ще бъде на лице. Желая ви невероятен ден, ползотворен и успешен и прекрасни мигове с любимите ви хора. До скоро! Чао!